казах по-рано, възнамерявам да започнем с основата, ето с тази част тук, за да можем да изграждаме нагоре. За целта, ето, имам един обикновен конец, който винаги вкъщи, аз като домакиня, като примерно домакиня, имам почти всичко. Имам секвенси задължително, този черен плътен конец ще използваме за основата и когато направим цялата шевица, вече ще използваме на финала, за да може да обградим цялата шевица да е обкантин. Така, ето тук ще си направим, ще си вдянем този конец с една игла. Хоп, готово. Хубаво е накрая да имаме едно възелче. Ето, готови сме. Казахме, че започваме от средата. Нали, ето къде е моята среда. Казахме, че тук в основата имаме 18 точки, т.е. средата е нашата 9-та точка. Ето тук съм си я начертала лекичко с молив, за да не се вижда, но ще направим едната част. Аз смятам да започна с лявата така. Значи тук вкарваме ето на 9-та точка, вкарваме кончето. То хубаво си ето с възелчето и всичко останало. След това какво правим? Борим колко точки. Идваме наляво. Внимателно колко точки имаме тук. Една, две. Значи даваме 2 точки наляво. Ето така, не знам дали се вижда добре. Ето, една, две. Чекай втората. Една, две. Така, имаме едно нагоре. Ето тук намираме точката едно нагоре. Хоп, хоп. И тук имаме една наляво и става първото ъгълче. Хоп. Ако правим по-голяма шевица, ще ни е нужен гергеф. В предното видео бях ви обяснила какво представлява гергефа. Ето тук още една точка. Тук сега какво ще направим? Една точка. Ето така. Нагоре. Хоп. Ето. Едното ъгълче, пак продължаваме с една точка нагоре също. Тук имаме едно, две ъгълчета. На двете ъгълчета се случва ето тази тук. Тази част ще направим второто ъгълче. Тук имаме хоп. Ето едно ъгълче тук, хоп, ето го и второто. Така. Колко точки имаме, за да направим тук тази част? Една, две точки. Броим си пак. Две точки. Да не избягай молива. Ето е втората точка. Тук имаме колко надолу? Две надолу. Две надолу, докато не изравним. Ето, виждате ли? Тази част и тази част се изравняват. Ето така, колко имаме навътре, пак имаме две навътре. Така. Казах ли ви, че ако е по-голяма шевицата, използваме гергеф. Едни пръстени, които защипват плътта, когато той е по-голям, но понеже тук правим една мъничка и финна шевица. Ето тук една нагоре и една навътре. И стана. Ето този чудесен ръб. Ето така. Виждате ли? И от тук може или да продължим нагоре, ето в тази част, и тук да изградим. И тук да изградим ето тази част към зеленото. Или аз мятам да продължа тук, за да може да след това да продължаваме да градим нагоре с синьото цветче. Ето с това тук синьо цветче. И тук имаме едно нагоре. Нали така? Тук продължаваме едно, две. Навътре. Ето така. Когато имаме възможност, правя по две дупки, но не повече попълвам. Така казахме, че имаме едно нагоре. Конците много се заплетат понякога, само да ви кажа. Никога няма да забравя моята първа шевица отпред. Стана много красиво. Беше пак дърво на живота, но конците отзад бяха толкова заплетени. Тук казахме, стана едно ръбче, едно ъгълче, сега ще направим второто ъгълче. Ето го и второто ъгълче. А какво идва след него? Идва ето тази извивка. Тук ще си го направим. Къде?
И тук пак ще се върна, за да направя тази изличица. Като попълня две дупки, казахме имаме наляво. Ето тук една, две. След това имаме две надолу, само че тук вече. Така. Ето. Имаме две навътре. Ето две точки навътре, една нагоре. Ето, готови сме с ето тази част от шевицата. Ето тази част, като ето тук с тази чертичка. С тази чертичка нагоре ще започнем да изграждаме и синьото цвете. Но понеже ми остана малко конец, мога да довърша и тази част. Имам едно-две ъгълчета. Тук колко ъгълчета имаме? Едно, две, три, четири. Ще направим ето третото ъгълче. Три. Знаете ли защо е толкова разсейващо да шиеш как гониш мислите? Защото трябва да си концентриран. Постоянно броиш точки, защото ти бродираш по тези точки. И ако объркаш нещо, се връщаш назад. И ако объркаш дори само ето иглата, нали? Тук ще си оставя пак на кръчето на Мечо. Така. Тук този конец ще го завържем и ще продължим с синьото цвете.